И да, не съм рожденник. Студеничко си. Хайде да видим сега дали ще запали върдака. Скоростния лос ми е яко замръзнал. Еба си майката. Пичове, дизел само дънки и то от скъпите. Като цяло, вчера беше много студено времето и кой знае какво нищо не съм правил. Видяхте главната част. Ходих да тренирам, хапнах, поработих малко на лаптопа, излязах, отидах да плувам. Там не можах да снимам, тъй като, да ви кажа честно, малко се притеснявах, понеже всеки ме праща на различно място и аз около 4 пъти обиколих басейна, а пък той хич да не си е големичък. И докато намеря треньора и въобще толкова много се стъписах, че аз и закъснях. Че даже си забравих и камерата в багажа. Обещавам следващия път да снимам. Интересно за плуването, доста по-различно от нещо, от което съм изпитвал до сега такова. Върнах се много гладен. Аз толкова гладен през живота си никога не съм бил. Трудничко беше, доста трудно. Признавам си, на няколко пъти ще се оттавя понагълтах се с вода. Но вярвам, че ще се получат нещата. Треньора малко ми се изсмя, като му казах за триатлона, ама не е първия, надали ще е последния. Ама има време да ги оборим. Така. Не знам да разглежда как вали навън. Казва, че не. Не казах. Казва, че минус 8. Всичко е страшно замръзнало. Сега ще си запалим печката и ще поиграем с кучетата. Лодката ни отново е замръзнала за около час. Отново нямаме скорости и сега 20 минути ще седим и ще чакаме да се стопли. Форда пак се предаде. Този път изгубихме половината скорости. Дано чувате как свири вятъра. В момента в града е минус 8, което значи, че от вечера ще е сигурно минус 10, 11, 12 градуса. Форда се предаде, ама оцеля. Сега ще трябва да отида да го взема. Някакво живо се беше откачило. Добре, че
Добре, че го правиха, че да бъдем утре да отидем да плуваме пак. Свършихме една кратка тренировка за крака. Ходихме да вземем месо за кучетата. Ходихме да вземем месо за другите кучета и там Фор да умре. Оставихме го в сервиза. Тошко ме свали до града. Минах през лекаря. За щастие нищо сериозно. И продължаваме. Само да кажа, че тая торта не съм ял и нямам намерение да ям, защото подготовката е много важна и не смятам да се отклонявам от пътя.